всички, аз съм Жоребеге и сега ще отваряме стикер капсул, Pinups капсул и съм много надъхан, защото доста неща отворих. Тук отворих стикер капсул, тук отворих стикер капсул, тук отворих Chroma 2, тук отворих Shadow Case и това е общо взето. Похарчих около 8 евро за всичко. Това обаче забравя го заснема и това вече ще го заснема. Нали? И почваме. Аре! Само че нека предположим, много ще се кефа, ако ми се падне Тамара или Марията. Не знам, много ме кефт как изглеждат стикерите. И почваме. 3, 2, секунда. 3, 2, 1. Добре. Аре. Шери, фак. Нищо. Бива. Би стоял яко на АВП, примерно, има име. Ако не ме АВП-то. На Галил, бе. Да, на АВП би стоял доста яко. Не се оплаквам. Къде? Нека видим обаче само колко струва. Това, което го купих, беше евро. Нали, капсулата. В шопа струва 65. Фак. Нищо на загуба се. С доста цента. И това беше всичко от мен, хора. Мисля да почна да качвам на CS Competitive, ама не знам, ще видим. И това беше всичко от мен, чао!